Добре дошли в модул 2 урок 1. Модул 1 изгради своя бизнес модел. Тега се насочваме към маркетинга, започвайки с брандинга и позиционирането. Точно така правилните клиенти започват да те виждат като очевидния избор. Да започваме. Нека изясним най-голямото погрешно схващане в маркетинга. Твоят бранд не е просто твоето лого, цветове и вебсайт. Твоят бранд е сборът от всяко изживяване, което клиентът има с теб. Тъй е твоята история, защо правиш това, което правиш. Тъй е емоцията, която клиентът усеща при всяка отделна точка на контакт. Тъй е обещание за последователно качество и твоята репутация в времето. Запомни това. Твоят бранд е това, което казват клиентите ти. Всеки маркетингов план се крепи на 3 стъпки. Първо, сегментирай. Раздели пазара на групи с различни нужди. Пътенета, адвокатски кантори и музикални групи не са един и същ клиент. Второ, таргетирай. Избери една група, на която служиш най-добре. И устоявай на изкушението да кажеш всички. Трето, позиционирай. Заеми ясно място в съзнанието на клиента. Направи тези 3 правилно и всичко останало почти се избира сам. Класическият маркетингов микс има 7. Първо, това, което създаваш и резултатът, който носи. Това, което таксуваш и как. Къде клиентите наистина те намират и купуват от теб. Паматия, так печелиш внимание. Персонал, защото всеки контакт, който клиентът среща, е брандът. Гладко клиентско пътуване и доказателства, видимо доказателство, че е истинско. Това стори в едно и целият микс изтича. Ето една промяна в нагласата, която променя ценообразуването ти. Мислиш, че продаваш лого, фотосесия, песен. Това са характеристики и крайни продукти. Но клиентът наема твоята работа, за да постигне напреда. Те изглежда достоверно пред инвеститори. Да разпродаде на ломене. Писвай задачата, не крайния продукт. Хората плащат далеч повече за резултата, отколкото за занаята. Силните брандове действат на 5 нива едновременно. Ниво 1 – озвероменост. Клиентите просто знаят, че съществуваш. Ниво 2 – разпознаване. Аз познават твоя стил и ниша. Ниво 3 – предпочитане. Избират теб пред алтернативите. Ниво 4 е доверие. Връщат си и приемат цените ти. Ниво 5 – застъпничество. Препоръчват те без да ги молиш. Повечето това ти живеят на нива 1 и 2. Но доверието и застъпничеството са там, където премиум ценообразуването става автоматично. Позиционирането означава да преминеш от умение към ниша. На ниво умение казваш: аз съм фотограф. Всеки може да го каже, затова се конкурираш на цена. Изкачи се до сектора. Аз съм фотограф на Хана. Тега има по-малко конкуренти за побеждаване. Достигни нисата. Снимам мента за семейни ресторанти в моя регион. Тега си очевидният избор, а не стока. Малка промяна в това как се описваш променя кой те наема. Преди площата версия. Аз съм графичен дизайнер. Това се конкурира с хиляди и привлича търсачи на ниски цени. Трудно се помни и трудно се препоръчва нататък. Пред версията с ниша. Проектирам брандови идентичности за малки производители на храни, продаващи в чужбина. Тега идват правилните клиенти и едно изречение те препоръчва. Конкретното винаги побеждава общото. И така, как да намериш своята ниша? Та живее в пресечната точка на 3 неща. Твоето умение в какво си истински на световно ниво. Твоята страст в какво наистина обичаш да създаваш. И нуждата на клиента с бюджет в реален проблем, зад който има пари. Помни, ако твоят бранд е за всички, той не е за никого. Нишата се нуждае от валидиране, а не само от страст. Провери 4 точки. Първо, размер на пазара. Можеш ли да достигнеш 50 до 100 подходящи клиенти? Второ, преглед. Плащат ви редовно специализирани ставки. Ниша без бюджет е хоби, а не бизнес. Трето, конкуренция. Можеш ли да кажеш ясно защо ти би спечелил? Четвърто, страст. Ще ти е ли приятно това и след 3 години? И 4 положителни, облъжи се. 3. Усъвършенстване. По-малко от 3 смени посоката. Всичко се събира в твоето изявление за позициониране. То е вътрешен компас, който направлява всичките ти решения. Формулата е просто попълване на празни места. За конкретен клиент предоставям услуга, която носи резултат. Заради доказателство или отличие, което само ти имаш. Достатъчно конкретно ли е, че един универсален специалист да не може да го използва? Ако е така, имаш реална позиция, върху която да градиш. Не бъркай изявлението си за позициониране с твоето
Твоето изявление за позициониране е вътрешно. То направлява решенията ти. Твоето опит е външно. То е това, което клиентите реално четат и чуват. Позиционирането определя къде се конкурираш на пазара. Отът обяснява защо клиентът трябва да избере теб. Инади първо изгради позиционирането, след това го преведи в утъп. Един класически инструмент пита: кой характер играе твоят бранд? На 2 на 10 архетипа за избор. Торетът, движен от въображение, въдретът от мъдрост. Вероят от смелост, унтерят от разрушаване. Въдълсникът трансформира, любовникът празнува красотата. Владетелят сигнализира лукс и контрол. Избери един водещ архетип, той задава твоя глас, цветове и клиент. Гласът на твоя бранд е личността, която използваш във всяко послание. Определи го по 3 спектъра. Първо, формален или разговорен, структуриран или топъл и достъпен. Второ, воден от експертиза или партньорство, авторитетът или партньор. Трето, минимален или изразителен, пестелив и прецизен, или наситен и богат. После пази този глас последователен навсякъде. Пета, отговор, енстеплан, дори как отказваш проект. Непоследователността автоматично разрушава доверието на клиента. Твоята визуална идентичност е комуникация, а не украса. Всеки избор сигнализира твоята цена и твоята ниша. Система от лога, която остава четлива при всеки размер. Палитра от най-много 3 цвета и 2 неутрални. Един шрифт за заглавия, един за текст и никога повече. Един единствен стил на фотография, който усеща като един свят. Последователна мрежа и дефиниран тон на гласа. Твоето портфолио не е архив на всичко, което си създал. Той подбран аргумент също идеалният ти клиент трябва да те наеме. Архивът съдържа всеки проект, организиран по дата. Той показва обхват, но без контекст за резултатите на клиента. Стратегическото портфолио съдържа само най-добрата ти работа в нишата. То е организирано по проблема на клиента, който си решил. Всеки елемент трябва да кара клиента ти да мисли: този човек ме разбира. Премиум ценообразуването се оправдава с история, за това да изградим една. Тероят на твоята история е клиентът, не ти. Твоята роля е водачът в доверения експерт с инструментите. Назови проблема, конкретната болка, с която се сблъскват без теб. План, прост процес в 3 стъпки премахва страха. После покажи успеха и трансформацията в реални казуси. Ако клиентът вижда теб като героя, не може да види себе си. Ребрандингът е най-злоупотребяваното решение в творческия бизнес. Ребрандирай, когато сменяш посоката към коренно нова ниша. И когато твоята идентичност активно блокира целевата ти ставка. Но не ребрандирай само защото ти е омръзнал твоят облик. На клиентите не им е омръзнал. И не ребрандирай, за да избегнеш дискомфорта от достигане до клиенти или ценообразуване. Запитай се: благолюби съм клиент заради своя бранд за 6 месеца. Ако не, оправи позиционирането. Инвестиция в бранд без измерване е просто бедеене. Сигналите са там, ако знаеш какво да проследяваш. Следи качеството на запитванията. Идват ли пред те правилните клиенти? Следи процента на конверсия на офертите ти. От 40% често сигнализира несъответствие в позиционирането. Следи съпротивата срещу цените. Повече пазарлък означава по-слаба възприемана стойност. Преглеждай цялостната картина веднъж годишно и проверявай числата на 3 месечи. Тега приложи това с проверката за съгласуваност. Първо, напиши изявлението си за позициониране, използвайки формулата. Ако не можеш да го направиш без да бъдеш неясен, това е първата ти находка. После аудитирай 5 точки на контакт, оценявайки всяка за последователност. Вземи най-ниската и напиши 3 подобрения за тази седмица. Накрая начете 5 прилагателни, които описват работата с теб. Да обобщим, сега разбираш бранда като цялостно клиентско изживяване. Изгради ниша от умение, страст и бюджет на клиента. Написа изявление за позициониране и брандова история. Урок 2: представяме тази позиция пред правилните клиенти. Този проект е финансиран от Европейския съюз. Благодарим ти, че учиш с нас.